Земетресението е явление, породено от внезапното и бързо разместване на част от земната кора, съпроводено с появата на сеизмични вълни, пораждащи трептения в земните пластове и повърхност. Настъпва като следствие от натрупване на напрежение и деформации в земната кора. Областта на разрушенията се нарича огнище на земетресението. Движението на вълните започва от епицентъра и върви навън във всички посоки. Цунами е природно явление, представляващо поредица необичайно високи и разрушителни вълни. Сеизмограф е уред, с който се регистрират сеизмичните вълни. Записът, който сеизмографът регистрира, се нарича сеизмограма. Скалата на Рихтер е скала за определяне и сравняване силата на земетресенията. Това е карта, върху която са нанесени всички данни за възникналите земетресения. Могат да бъдат интегрирани визуално широк обхват от данни. Всеки оранжев кръг по спиралата представлява геообоснован набор от данни или модул. Използват се 2D и 3D методи за разглеждане на пространствена и времева степен на сеизмичност. Оцветените сфери предимно очертават тектоничните граници. Съществува карта на земетресенията в реално време. Представлява карта на света, върху която се отбелязват земетресенията няколко минути след тяхното настъпване. Глобалната сеизмична карта на опасността е съставена от съединяването на регионални карти и изобразява глобалната сеизмична опасност на земната повърхност. Всяко земетресение е маркирано като светеща точка. Колкото по-ярка, толкова по-висок е магнитудът му. Експертите от Геофизичния институт на БАН са разработили карти, които очертават огнищните зони, в които могат да станат земетресения. На тази карта може да проверите къде в България има най-голяма опасност от земетресения. Съществува програма, чрез която се визуализират земетресенията в реално време. Могат да се класират по магнитуд и по период на настъпване. Има възможност за алармиране на случващо се в момента земетресение, като дава данни за час на възникване и местоположение по координати. Програмата може да се закупи на цена от $20.